5 стотинки. Сина и Сашо. Здравейте, норманци, здравейте и в тази втора част на този епизод, който правим с едно околосветско пътуване с мотор на Вили, която е наш гост за втори път. И смятаме да продължим от там, където спряхме предния път. Спряхме предния път на една магистрала на път за Мумбай или след Мумбай? След. Това е на път за Делхи по-скоро. Тоест, от Мумбай за Делхи. И историята, на която спряхме, всъщност не беше от най-готените, които може да се чуят за едно такова околосветско пътуване, т.е. завършихме с една катастрофа. И сега смятаме да продължим от там, където спряхме предния път. Много ви благодарим, че ни слушате отново и отново да напомним, ако ви харесва това, което правим, намерете ония бутон, който се намира на нашия сайт, който се казва Patreon, натиснете го и вижте по какъв начин можете да ни подкрепите. Здравей, Вили, отново! Много ми е приятно. Нека да продължим от там, където спряхме предния път. Оставихме те да лежиш на една магистрала, мотора до тебе и там някакви неща се бяха случили, ни хора те гледаха. Да. Това беше, както се казва, кулминацията на първата част от моето пътешествие. Въпросът е катастрофа, която, както споменах и предишния път, се превърна всъщност в едно от най-положителните изживявания и много емоционални, колкото и странно да звучи. И символ за, както аз обичам да казвам, има истории, които можеш да си ги извадиш, да ги сложиш в златна рамка и да ги закачиш на стената. Това преживяване се превърна в такава история. Защо? Защото, както си спомняте, всъщност аз се оказах на средата на нищото, буквално не знаех къде се намирам, в последствие, както се оказа, счупена ръка и счупена челюст на 3 места. И счупена китка. Счупена китка, да. Което е доста болезнено. Счупена китка и счупена челюст. Но да се върнем обратно към подробностите. Та, като ме заведоха до колата, която беше извикана, естествено, полицейската на магистралата, и полицая започна да ме разпитва дали съм сама. Аз му казах, че всъщност не съм точно, защото мъжа ми и детето пътуват с мен, но в момента са някъде на около 200 км разстояние от мястото. Той ми каза, ми обадим се, и аз казах, че няма да се обадя, защото при тази ситуация не виждам какво точно биха могли те да направят, нали, за да ми помогнат. Освен да им изкараш акъла, друго нещо. Ами да, така прецених. И тогава полицая каза, ми добре, тогава имаш ли някакви местни контакти? И аз казах, о да, има много, кой точно искаш. И с две думички да разкажа всъщност как се случваше моето пътуване в Индия. Във всеки град ме очакваше група от мотористи, които буквално ме посрещаха на входа на града, придружаваха ме до мястото, където ще останем за вечерта. Правихме събиране вечерта съответно, за запознаване, размяна на истории и така нататък. На другата сутрин обикновено ме посрещаха отново, след което ме изпращаха до края на града. И оттам аз си преминавах маршрута, набелязан за деня, само като на следващата точка тези, ме чакаха които, още да, хора. Които слушат, да обясним, тези хора как ги намери? Още по времето на подготовката? Не. Или някак върви една малва пред теб? Да. Да, така се получаваше, че в крайна сметка се оказваше, че цялата индийска мото общност беше известена, че някаква българка пътува сама. смисъл, че пътувам аз сама с мотор, въпреки че и мъжа ми, и най-вече дъщеря ми имат фен-клубове в Индия, тъй като всички бяха безкрайно влюбени в дъщеря ми. Но това е една, както се казва в приказка безкрай, но това е една друга приказка. Това е тази 19 годишната. Не, това е 3 годишната по това време. А 19 годишната къде? 19 годишната е на училище през това време. А тя си е тук? Тя беше във Франция през това време. Да. Така че бяхме, нали, да, пак разпилени по целия свят.
човека, който беше отговорен за мен през въпросния ден, беше изключително стриктен, понеже те ме следваха в WhatsApp с live location, т.е. във всеки един момент ме виждаха как се движа като точица по картата. И в момента, в който спирах някъде, той ме проверяваше дали съм добре, дали всичко е наред и така нататък. Това отново казваме някакъв непознат, който абсолютно е там местен. Непознат. Значи всички тези хора, които отговаряха за мен, т.е. бяха поели ангажимента, че ще ме просрещат, че ще ме изпращат и ще ми организират някакви забавления в техния град, в който аз пристигам обикновено в края на деня вечерта и се тръгвам на другата сутрин, бяха абсолютно непознати за мен преди да се срещнем. Т.е. физически преди да се видим. Затова казвам, че тази история покрай цялото това пътуване и най-вече покрай катастрофата е просто символ на общността, на подкрепата, която можеш да получиш от абсолютно непознати хора. Така, да се върнем отново на ситуацията. В този момент аз решавам, че човек, който е най-подходящ да бъде контакт на полицая и да бъде осведомен за ситуацията, в която се намирам, е човека, който отговаря за мен. Давам телефона на полицая и съответно той започва да му обяснява. Междувременно обаче той обяснява и на мен. Сега трябва да отидеш в болницата. Казвам, болница. Не. Никаква болница. Аз имам намина само 30 км. Нали, аз мога да карам. Мога да продължа. Полицай ме гледа, нали, през това време обяснява по телефона. Като, нали, в последствие отварям сега, нали, една скоба. Момчето, с което той говориш по телефона, ми обяснява. И аз само те чувам как ти обясняваш. Не, I can ride my bike. В никакъв случай няма да я позволявате да тръгне. Естествено, нали, аз нямах и как да тръгна, защото след има няма 10 минути, вече започна много силно да ме боли ръката и разбрах, че, нали, нещо не е наред. Така, втора част, приключението. Трябва да оставя мотора на средата на нищото. Моя безценен Борко, трябва да го оставя и трябва да пътувам с индийска линейка за тези, за които някаква болница. Попадат на втората част, да кажем. Мотора е Харли Дейвидсън. Как се казваше? Фат Боб Борис, да. Борис е, нали, да, неговото име. Така се казва моторът. Да. Така, съответно, нали, историята продължи така, че аз трябваше да взема решение да отида в болницата. Просто нямах избор. Съответно, пак казвам, аз не знам къде се намирам. Тъй като, нали, това се случва на магистралата, извън някакъв град. И пристига болницата, казват ми да си взема, нали, ако имам някакви ценни неща по мотора. Казвам, добре, аз трябва да оставя, ако, нали, оставям мотора, трябва да оставя на някого ключа, как ще го преместите, не може да го мръднете от магистралата. Казвам, не, няма да оставяш ключ на никого, нали, ние ще се оправим. Как точно? На гръб. Какво 320 кг мотор. Не, аз. Качвам се аз в линейката. Съответно, някакви хора ми носят каската, аз, нали, поемам якето, по едно време така вече тръгваме с линейката. Аз си взех само чантата, в която имах някакви... Личната ми карта беше вътре. Даже паспорта ми не беше в мен. И в последния момент вече линейката тръгва, някой блъска по вратата. И вътре имаше... Парамедик някакъв. Някакъв парамедик, да. Той отваря. Един човек носи един медальон. Мой. Който представлява нещо е такова. Кръгличко. Да, кръгъл медальон, който аз получих. Това е Сейнт Кристофър. Или еквивалента на Свети Мина. Закрилника на пътешествениците. Този медальон аз го получих като подарък от моя приятелка в Швеция. Индийците го намерили на земята и тичаха да ми го донесат. Нещо, което аз лично, нали, бях изключително впечатлена. Нали, той изхвърчал някъде от мен, като сме се търкаляли с Борко по магистралата. За да обобщим. Ти се търкаля с Борко по магистралата, чупиш се, нали, правиш всичко каквото такова, много искаш да си ходиш, обаче те не те пускат, качват те в една линейка и тогава идва един, който казва, те тия стереотипи, дед ги имаш тук за нашите, нямат нищо общо с реалността. Абсолютно, да. Факт. Така, оттам нататък, още докато пътувам с линейката, която си една абсолютно отделна приказка, какво е да пътуваш в линейка, нали, индийска, понеже имахме офроуд, подкачания, дубки, всичко, което можеш да се сечиш. И аз през цялото време си мислех, нали, докато каската ми правеше обиколки на линейката, ето така, си мислех, леле, ако наистина бях зле, нямаше да стигна. Смисъл, защото, нали, нямаше абсолютно никакви слова, аз просто си седях така на едно столче буквално.
И като пристигнах, но през цялото време двата ми телефона, тъй като между другото пътувам с един резервен апарат, просто в случай, че единия се щупи или нещо му се случи, да имам още един. И обикновено ползвах резервния, в който нали, слагах сим-карти от държавата, в която се намирам, за да имам интернет през цялото време. Това между другото е един от най-полезните съвети, които съм получавала. Най-евтиният и лесен начин да имаш комуникация, когато пътуваш по много различни държави. Там, купуваш си сим-карта. Да, лесно се намират такива предплатени. Да, купуваш си предплатена сим-карта и имаш, всъщност, ползваш интернет. Можеш да си я зареждаш, ако го изхарчиш и общо дето е най-евтиният и бърз и лесен начин. Което е съвсем нормално в край на краища, доста чужденци го правят и тук. Ами да, да, в смисъл такъв наистина, нали, вместо да се чудиш как точно, къде точно и така нататък и не рискуваш освен това дали да се здобиеш някакви главоломни сметки, ако си забравил примерно да си изключиш данните. Да, да, защото нали, полицая да ти каже обади се на мъжът и разбирам, смисъл, то е много адекватен съвет, въпросът е колко пари струва това нещо. Не, в случая не беше за парите, нали, в случая друга беше причината, че просто, нали... Да, няма нужда на 200 км да им пъдеше кола. Единственото, той не може да кара едновременно мотор и кола, освен това с детето, нали, на 3 години вързано в столчето в колата, какво точно ще направят? Нали, смисъл да се влачат по, нали, болници или въобще... Нека да стигнем обаче беше в болница. Беше леко безмислено. Та докато пътувах още в линейката и двата телефона започнаха да бълват всякакви съобщения по всички възможни канали, не се притеснявай за нищо, помощта пристига. Я си към каква помощ, аз не знам къде съм, каква помощ пристига. Е да, обаче се оказа, че те знаят къде съм. Така че в момента, в който аз пристигнах в болницата, още на регистратурата... Болницата в Делхи ли? Не, не, болницата беше в... Чакай сега, как се казваше? Малко спретното градче, 3-4 милиона. Ми не, казваше са... Хилвара се казваше градчето, нали, което беше въпросът най-близко. Това се случва естествено, за да е най-интересно, нали, в неделя, т.е. нали, в болницата има един лекар, например. И аз пристигам на рецепция, нали, съответно, аз нямам документ за самоличност, нямам паспорт. И ме регистрираха като Виолета от България. Нали, и аз и ми обясняват, ти вика, има страшен късмет. И си към, така ли? Нали, някак си не съществам късметлия в болница да съм, нали? Ръката ме боли, от разни места по лицето ми тече кръв, нещо, нали? Вика, само този месец на това място имаме петима загинали. С което ти отговарям на въпроса, нали, ма как така, нали, така, кой държат по този начин пътя? Ами да, ето, пет човека на същото място загинали в рамките само на последните 20 дни и никой нищо не прави. Браво на тебе. Да, затова съм била късметлия. Свети Кристофър. Свети Кристофър, да. Свети мина в едно, да. Защита. И оттам, след като почнаха, решиха да се захванат, нали, с видимите части, както казах, нали, устата ми беше леко цъфнала, да решиха да започнат да ми правят шевове на брадичката, която също беше сцепена отвън. И точно 5 минути след като бяха... ме сложили на легло, нали, бяха почнали да правят някакви манипулации. В стаята вече имаше 4 човека. И един от тях дойде до мен и каза, ние сме тук заради тебе. Нали, така че няма да се притесняваш за нищо. Идваме да ти държим ръката. Да. Ах. И аз ги погледнах и казвам, добре, нали, щом казвате. Както казах, бяха 4 човека. Най-възрастният всъщност и сина му, и други, други двама приятели на сина му. Оттам нататък, след като ми позашиха брадата и устата, прекарахме около час и нещо, понеже направиха в крайна сметка рентгенова снимка на ръката, понеже аз настоявах, че нали, другите работи не ме болят, обаче ръката ме боли. И по едно време видяхме, че ма зарязаха, никой не идва. И човека ме пита, добре, сега ти можеш ли да седнеш? Нали, как се чувстваш? Аз викам, мога да тичам. На мен нищо ми няма, нали, смисъл. Аз имам наранявания, нали, тук малко ме боли ръката, че, нали, нищо ми няма. Вика, айде тогава, нали, давай да те водим, вика, на друго място, защото, вика, тук днеска е неделя, никой повече няма да дойде. И оттам се натоварихме на кола, ме заведаха в друга част на болница. Там, нали, вече ме поправиха по-прилично. По едно време обаче Сунил забеляза, че ми тече кръв от ухото. И се оплашиха да не би, нали, да имам някакво вътрешно нараняване. Да. Направихме първо ЕКГ,
нали, на горната част на мозъка, т.е. нали, на горната част на главата. И доктора обяснява: не виждам, няма, всичко изглежда наред, няма увреждания. Аз взех да се смея и викам: то викам от преди, не от сега. И има със сила да по всички да си глави. Извинявай, но... И те ми викаш, щом се смееш, вика, значи всичко наред. Самия въпрос, какво правиш на мотор насред някаква магистрала в Индия, нали? Достатъчно обяснява нещата. Но защо казвам, че нали, цялата история беше еманация всъщност на подкрепата? Докато нали, стояхме вече нали, в един момент, бяхме направили рентгенови снимки на ръката, бяха ми сложили шина, установихме, че челюстта ми е счупена на три места, но нали, нямаше как да направят нещо повече. Казаха, нали, не се притеснявай. И аз в един момент питам, добре, викам сега, а какво правим от тук нататък? Защото аз не бях, по едно време ми ходиха да ми купуват някакви сокове, защото естествено аз не можех нищо дали, да ям, а не бях яла нищо от сутринта. Така че, нали, общо пиех сокчета с сламки и в един момент питам, добре, викам сега какво правим от тук нататък, защото аз все пак трябва да съобща на моя мъж, нали, какво се е случило в някакъв момент. И човек каза, о, не се притеснявай, те пътуват, идват да те вземат. И вика, тая вече ще си при мъжа си. Нали, там, а пък мъжа не ми изпрати съобщение, че са стигнали до крайното място, нали, до Джейпур, за където бяхме тръгнали. И аз вече бях спокойна, че поне те са нас са настанили и са там. И се оказа всъщност, че няколко часа по-късно, когато се събраха двете групи от моите спасители, те бяха повече от 10 човека. Какво са едни 10 които човека изобщо, за милиард и 200 милиона? Които аз изобщо не познавах и изобщо не знаех, защото при мен нали, в болницата стояха нали, прежде описаните. Да, да, стоеше Сунил Джон и неговия син. Като нали, Сунил стоеше през цялото време, както ти се смееше, нали, да ми държи ръката, смисъл да стои с мене. И, а пък сина му тичаше да урежда цялата, смисъл всички администрации. Аз виждах, че плащат някакви пари. И им казвам, викам, моля ви се, нали, аз нямам в себе си пари, обаче викам, да ми трябва да ми кажете какво ви дължа и как, защото да не се притеснявай за това в момента. Човека с носорозите, за който разказах и който всъщност беше в основата на организирането на цялата тази мрежа от хора, когато тръгнах в Индия да карам, той се обади по телефона. И Сунил, индиеца, с който говорим, ми подава телефона. Аз казвам, а кой се обажда? Той казва, ми не знам. Обаче, и се оказа, че за въпросния Джулин Боруа звъни, а той е на 800 км от там, където се намирам аз в момента. И той казва, няма да се пресняваш за нищо, аз идвам. И аз бях така, ама как така, нали, как така идваш? Ма моля ти се, нали, няма нужда, аз съм добре. Не, ти не се притеснявай, аз ще дойда. И аз бях толкова потресена, защото аз тези хора не ги познавам изобщо. И самата концепция, че нали, някой се грижи по такъв начин за тебе и така да се чувстваш не просто в безопасност, а наистина обгрижен и наистина получаваш абсолютно внимание, абсолютно непознати хора. И аз просто в един момент не издържах и се разплаках. И той се стърши и само ми викам, добре ли си? Викам, да, викам, добре, само просто не мога да повярвам, че има такива хора, разбираш ли? Че е възможно нали, да срещнеш такава подкрепа и такава нали, безпрекословна и безусловна нали, помощ, буквално любов, нали, да го кажем, че просто е нали, неописуемо. За тези, които слушат, нещо, само един такова дисклеймър, в момента да се виждат сълзи в очите и тези, които виждат, не знам дали история виждат, защото е много силна лампата, ама се тази, кой каквото видял. За мен тази история наистина е еманация на как да кажа, наистина на това какво означава хората да се подкрепят. Само защото споделят някаква обща страст. В нашия случай това са моторите. И тук изобщо не говорим за какъв тип мотор караш или изобщо нещо от сорта. Няма никакво значение. Важното е, че важното си от сектата, бе. Важното е, че ти си, като ме питаш на нали, каква е разликата, нали? Да. Между това да пътуваш с кемпър, например, нали, или по друг начин. Ами, да, ето, това е една малка разлика. Да, ти си част от онези хора, които да, са, да се усещаме като ние. И като братя, да, и сестри. Та в крайна сметка, благодарение на тази безумно стройна организация на средата на нищото от абсолютно непознати хора,
които на също отгоре бяха дошли, двама механици бяха довели, за да прегледат мотора, който се оказа, че 5 минути след като аз съм тръгнала с линейката, това ме стоял през цялото време човек до него и го е пазил. Аз тези неща ги научавам в последствие, защото не съм била там. И разбирам, че полицията искала да го прибере, да не го оставя там отстрани. И пак някаква мрежа от контакти и хора са звъняли по телефони и са предотвратили вдвеждането на Борко в полицейски участък, защото в крайна сметка са казали, че няма никой пострадал, освен, нали, моя милост. Така че няма нужда. Добре, но все пак Борко е пострадал. Борко да, отива на лечение някъде си. Да, мен сърцето ми се като видях как висяха кожи от него. Нали, кожа имам предвид заради кожните чанти. Да. И като го видях, защото отидах да го видя първо, преди да, да видя, нали, себе си, отидах да видя как е той. И като видях... как имаше едни такива следи, се едно с юмрук си бил по резервуара, така беше вдлъбнат, и едни парчета кожа висят от чантите, и само първата ми мисъл беше, боже, какво причиних на мотора си. А това с китката и с челюстта, е това съвсем отделен случай. Това е нещо, да, което аз мога да се справя. Мисъл, на тебе тия работи ти зарастват, обаче на него. Ами, значи, пак казвам, в момента, в който... след като, нали, вече спасителният екип пристигна, разменихме се. Те умряха да ми се смеят, защото аз като се видях в огледало вече, реших, че не мога да се появя в този вид пред семейството си, нали, защото ще ги оплаша до смърт. И започнах да се поуправям по-женски. Нали, така, малко пудра тук, нали, малко да позамажем тия рани. И те, естествено, нали, много се забавляваха с мене. Имаше двама младежи, които прегледаха Борко, установиха, че той може да бъде каран, и го караха 4 часа в пясъчни бури през нощта, в проливен дъжд и най-мръсния въздух, който някога съм вдишвала. Тъй като... Това е с цел тестване на Борко? Не, това не е. Това е с цел да го приберат да бъде с мен. Ага. Просто да го закарат на мястото, където съм и аз. Тези момчета съм им благодарна и до ден днешен поддържаме връзка. Както, нали, когато аз казвам благодаря, те казват забрави, нали, тук не се благодари. Ние сме приятели. Ти не си ми приятелка, ти си ми сестра. Така че, нали, това, нали, не благодаря, да го забравиш. Това е менталитета. И ти остана там в болницата или какво се случи? Ами не, всъщност ме закараха вечерта още при мъжа ми и при детето, така че буквално, нали, няколко часа след катастрофата, нали, ние си бяхме пак заедно. На другия ден прекарахме целият ден аз и новите ми индийски приятели и спасители. Обиколихме първочастна болница за консултация, разглеждаха снимки и всичко останало, дали съм за операция, дали не съм. Оттам обикаляхме в най-голямата болница в Джайпур, който е известен като Розовия град заради един огромен розов дворец от розов камък. Въпросът е най-голяма болница в този големичък град. Беше като от, как да кажа, на моменти като от филм на ужасите, защото можеше да видиш хора, които буквално лежат на земята, въпреки че болницата беше огромна, имаше нали, големи зали, големи разстояния, стълбища и така нататък. Но едновременно с това, на пръв поглед, добре изглеждащата сграда, съжителстваше с такива неща, като, нали, да, виждаш. Да. Оказва се, че една част от тези хора са всъщност близки на хора, които са в болницата, и те просто така си живеят. Сидят си там и си ги чакат. Така. Та след обиколките по няколко кабинета, като аз вече бях подписала това, че съм съгласна да бъда оперирана, защото казаха, гледайки снимките, рентгеновите, че трябва да бъда оперирана и челюстта, и ръката. В крайна сметка, преди последния преглед, моят приятел ме дръпна и каза, аз не искам да те оставя тук. Не се чувствам особено сигурен. Аз му казах, че и аз не горя от желание да остана, нали, да се оперирам в болницата. Та питахме последния доктор, с който се консултирахме, и аз го питах всъщност колко време мога да отложа операцията. И той каза, че спокойно 10 дни мога да чакам. И ми каза, ти, вика, може и повече да седиш. Вика, защо да се мъчиш, нали, защото душата боли. И като ми даде разрешение да летя, каза, да, няма проблем. И аз казах, добре. И оттам, след 2 дена си хванахме самолета и оставихме Борко на ремонт и съхранение при моите нови приятели.
А ние скачихме с самолета, за да се прибера вкъщи, да мога да се ремонтирам. Колко време ти отне ремонта санаториума? Ами, всъщност, аз още на следващия ден, след като каснах, което беше 4 дена, мисля, след катастрофата, веднага се изстрелях, бях от първата работа беше да отида на преглед за ръката, тъй като те ми бяха сложили само временен гипс, нали, пръстите ми бяха почнали да посиняват. Та бързичко оправихме ръката, оказа, че няма нужда от операция, но с челюстта нещата стояха друго яче. И затова в момента си блендирана. Да, затова в момента съм, да, с леки метални елементи. И колко време отне възстановяването? Ами китката ми отне 3 месеца точно. В смисъл, на третия месец аз бях готова да се върна обратно на пътя, което и направих. Този път обаче без мъжът. Да, този път вече сама. Това защото той каза ти след като мина през това, значи през всичко ще минеш. Или не искам да се занимавам повече с глупости. Общо взето имаше много причини. Така или иначе първоначалният план беше, моята идея беше да правя обиколката сама. Това беше опит да споделим пътешествието, но се оказа, че нали, не е най-удачният формат на пътуване. Плюс други странични фактори. Така че в крайна сметка аз се върнах сама, точно 3 месеца след катастрофата, обратно в Индия, където вече нали, ме чакаха през цялото време, през тия 3 месеца получавах непрекъснато съобщения. Сърцето на Индия бие за теб, чакаме те, молим се за тебе. Цялата тази история, за цялата тази подкрепа и невероятна помощ, която тия хора ми оказаха абсолютно, както се казва, реагираха на момента, на секундата, без абсолютно никаква задна мисъл и така нататък. Просто дай невероятно. Да минем все пак в Непал. Така, ако всичко това ви звучи ужасяващо, като условия за придвижване, то повярвайте ми, Непал се оказа още по-зле. Ако е възможно. Имах някаква бегла идея, но наистина не си представях, че е възможно да бъде по-зле. Но беше. В смисъл, Непал, въпреки, че карах реално от границата до Катманду, което не е, кой знае какво, нали, смисъл, ден и половина Борко каране. Борко си е ремонтиран. Борко ми бил посрещна, да, смисъл, имахме пак, нали, много приключения, участвахме, снимахме филм, аз дори не знаех, но снимахме филм в един от дилерите на Харлей, защото аз отидах там да си ремонтирам нещо съвсем дребничко по мотора и просто се помолих, нали, може ли да ми смените въпросната пружинка. И като отидах там да сменя пружинката, се оказа, че те са поканили някакъв екип и ще снимаме филм. Аз изобщо не знаех за тази работа и прекарахме следващите 4 часа. Заснемайки филм. Заснемайки видео, нали, интервю, което нали, аз си говорих със собственика на магазина и така нататък. Което беше, да, доста изненадващо за мен. Но, да, в един момент не се оказа, че по някакъв начин историята за моите приключения в Индия наистина се разчула. И определено много хора искаха да идват да ме виждат и така нататък. По едно време си бях направила малък щаб, на който ми казаха, че в Нью Делхи менталитетът бил такъв, че се те канят някъде. Но вика, ти няма да правиш така, нали? Викам, аз и не мога да обикалям с Нью Делхи, нали? Защото някой искал да ме види някъде си. Сядаш, ще си там кажеш, който иска да ме види, да заповяда. И аз така давах аудиенции по цял ден. Но както и да е. В крайна сметка, до Непал от Нью Делхи пътувах в компанията на една уникална жена, белгийка, с която се запознахме в Сърбия. И която доведох в България, смисъл посрещнах я в Сърбия и карахме заедно до София, след което тя потегли на нейното си самостоятелно пътешествие с мотор. И се срещнахме случайно в Делхи и решихме да пътуваме заедно до Катманду. Като освен на това, че тя също пътува сама, още по-уникалното за нея е, че тя е глуха. Тя не чува. Така че е
Да. Да. А как караш? Ами, мой, да. Тоест, как се ориентираш? Значи, тя, разбира се, тя ползва апаратче, но нали, то не върши никаква работа, когато си на мотора, защото шума от, от вятъра и всичко останало наоколо е достатъчно силен. И затова казвам, че тя е уникална с това, че беше прекусила цялото разстояние от Белгия. Хора, имам чувство, че всички сте родени във Враца. Защо? Не знам. Това с изказването луда съм по цялата глава си, абсолютно за вас. Та ние с нея карахме заедно от Делхи, от Ню Делхи до Катманду. И понеже цялата история днес моето предвижване се повтаряше, т.е. всеки ден пак някой ни чакаше и пак отивахме някъде. А да, междувременно снимах и още един видеоматериал в... Да, извинявай. Още един видеоматериал пък за някаква компания там, индийска, където приготвяхме българско питие, което те си бяха съчинили, бяха кръстили българско заради мен. Което представляваше... Ти си единствената съставка, която е българска. Ами, те бяха проверили, беше много интересно, защото аз не знаех. В смисъл, разбрах, че произвеждат някакви мото аксесуари, като кожени неща и така нататък. Но те ме каниха във връзка с един нов проект, който вече работи. И който беше свързан с производство на кафе. И тъй като тяхната идея беше да приготвят екзотични напитки с съставка кафе и още нещо, и ме поканиха, мисля, че бях втория човек, който снима с тях клип или третия, ще те излъжа, и бяха проверили български питиета и бяха решили да правят напитка, коктейл между кафе и мастика. Аз бях силно така, изпитвах силни съмнения, нали, какво ли точно ще излезе от този коктейл. Нали, но те пробваха, като бяха проучили българските питиета по този повод, така че едно от нещата, които примерно си взех аз като усещане от различните места, беше, че наистина се чувствах посланник на моята държава, защото покрай всичките тия неща, които се случваха, хората разбраха примерно, Индия разбра къде е България, нали, не, че дори индийският посланник тук в София ми каза, че съм свършила страхотна работа за подобряване на българо-индийските връзки. Това в последствие. Ами не, след това беше, когато се върнах потрошена, нали, отидах в посолството, за да питам дали всичко ще е наред с документите, понеже нали, мотора остана там и така нататък. Те им разказах накратко моята история. Добре, отговори ми набързо на въпроса. Как събираш смелост да продължиш сама, след като вече един път си имала това? Ами, честно казано, нямах абсолютно никакви съмнения, нито за минута, не ми мина през ума, нали, че аз няма да се върна и няма да продължа. Напротив, цялото това нещо ме мотивира още повече, защото осъзнах, че дори да ти се случи такова нещо, т.е. да паднеш, да се потрошиш, да си сам някъде в центъра на непозната държава, винаги ще се намери кой да ти помогне. Винаги ще има кой да ти подаде ръка. И ако ти си достатъчно мотивиран и силен да се справиш, няма невъзможни неща. Имаш ли някакво обяснение защо се случва така при тебе? Ами, аз имам една своя теория, която е свързана не само, нали, която изповядвам още от деца вика... Ранна детска възраст. Ами, айде да не е ранна детска възраст, но късна примерно детска възраст. Тинейджърска възраст, че ако човек е позитивен и мисли, тръгва с добро към хората. В смисъл такъв, като те видя, нали, не почвам да си викам, леля сега този, нали, какви ли лоши помисли има, дали, нали, не ми мисли някак си злото, а точно обратното. Това е едно положително послание, което ти отправяш към другия човек. И когато караш хората да се чувстват добри, защото ти ги смяташ за добри, кой ми кажи, би искал, нали, да ти промени мнението и да, нали, да почне да го мислиш, че е лош. Напротив, хората всъщност искат да покажат, че са добри. И на практика това ги кара да се представят в най-добрата си светлина. Защото те виждат, че ти ги цениш и мисли и ги смяташ. Тоест някаква перифраза на каквото повикало, такова се обадило, обаче в позитивната посока. Нещо си такова, само че наистина в посока положително, нали, колкото и стандартно, нали, положително мислене. Обаче да, смисъл в момента, в който ти кажеш, окей, нали, и това ще мине. Нали, не знам дали знаеш тая историка, нали, която се... Чух я преди много време, когато един човек много страдал и решил, че иска да приключи с всичко. И точно се канял вече, нали, да приключи с живота си, скачайки от един мост, и минал един човек и му дава едно лище.
И човека се решил все пак да погледне какво пише на лихчето. И на него пише нещо много простичко. Няма да е все така. Човека решил, окей, да се вземе в ръце, върнал се обратно, взел живота си в ръце, продължил, постигнал куп успехи и така нататък. Живота му се развил прекрасно. В един момент си бърка в джоба и намира същото лищенце. Отваря го и прочита. Няма да е все така. Така че... И това няма и това да е го все има. Да. Смисъл такъв, че в момента, в който приемеш нещата като даденост и се справиш както с пиковете, така и с... Имах една даскалка по география, която казваше хорстове и грабени. Да, с хорстовете и с грабените. Да. Така че... За мен нямаше никакви пречки. Единственото нещо, което чаках, беше да ми оздравее китката, за да се върне да продължа. От тия там, Непал, Тайланд, Малайзия, кое ти хареса най-много? И къде се чувстваше най-носена на ръце? Непал ме впечатли и ужаси. Смисъл, изпитвах смесени чувства от това място. То не е ли такова много спиричуал? Ами всъщност не. Аз имах много разговори с местни хора там и да, има я духовната нишка или просто аз попадах на такива хора, не мога да кажа. Но едновременно с това там имат едно, може да се каже, поколение, което самите местни хора го считат за изгубено, защото го има, се получил един такъв противоречие, един стремеж към това да копират и да гонят западния начин на живот или по-скоро блага, а едновременно с това по този начин губят това, което имат като култура и като традиции. Това ми споделиха местни хора. Отделно аз бях пък по време на моето... Те бяха обявени едва ли не за най-щастливата държава в света? Не, Непал. А къде беше? Не, Непал. Ба. Това е Бутан. Бутан, да. Между другото, в последствие се оказа, че имам контакти с брата на краля на Бутан. Който сигурно също кара мотор. Който кара да. Харли, да. И ми казаха, че не мога да отида по всяко време, когато искам. Тоест, тук говорим наистина сериозно за секцията на харлитата, защото... Не, това не е свързано само с марката, нали, изобщо. Свързано е просто с любовта към карането. Да, обаче, извинявай, но емблемата на Харли си е точно да, емблемата на това всичкото като усещане. Да, пъти, ако искаш, си карай чезетка с, нали, чешка, така стара руска. Така че, толкова за Непал, нали, смисъл, няма да задълбавам там, защото има много хора, които са били, имат различни преживявания. Да, тези, това които отиват да търсят другото, да. Това, което аз видях, беше, например, посещението на китайския президент. Да, бях там точно дали, когато той пристигна и беше много смешно, защото буквално през 3 метра имаше полиция. Нали, смисъл, бяха подредени като на парад, само че из целия град. Значи, кофтито късмет да отидеш на някакво място и да дойде някой голям. Ами не, смисъл, беше интересно. Беше интересно. Нали, смисъл, не беше лош късмет, беше интересно. Но така или иначе се оказа в последствие, че аз трябва да прескоча останалата част на Индия, която планирах да се върна и да продължа и да се озова директно в Тайланд, защото се оказа, че Миянмар, която беше следваща държава, през която трябваше да прекося, границата е изцяло наводнена. И има около половин метър кал, а границата между Индия и Миянмар за чужденци може да бъде пресечена само на едно място. И след като прекарах няколко дни, защото така ме посъветваха моите приятели индийци, а между другото от Индия получих директно сим-карти и контакти, нали, за Непал, така че там също ме чакаха и в Непал като отидох. Така че всъщност се наложи да прескоча и така не можах да видя лично и да благодаря на моя приятел с носорозите, защото нямаше как да стигна до него. И, той ще дойде. О, да, те всички искат да дойдат в България. Нали, смисъл, имам много хора, които... Звучи ми като да искат да дойдат, да. Много хора искат да дойдат. Може би най-голяма част от тях са моите приятели от Малайзия. Но Тайланд също. Тайланд имах запитване за, примерно, питаха ме, ние ако дойдем една група около 40 човека, можеш ли да ни помогнеш? Ми викам, сигурно ще мога да ви помогна. Все ще има къде да седете, да спите. Няма да проблем, ще ви организираме. Така, нали, всъщност след кошмарните пътища на Непал се озовахме аз и Борко директно в Бангкок.
прелетяхме разстоянието. И честно казано, Бангкок ми се видя като рая. Нали, цивилизация, огромни, широки, нали, булеварди. И някак си видим по такъв спокоен, подреден трафик. И въпреки всички предупреждения, които всички хора ми казваха, много да внимаваш, Бангкок трафика е ужасен. Аз казвам, но чакайте малко, вие не знаете аз откъде идвам. Там, откъдето да идвам, беше много по-зле. Така че Тайланд всъщност ме посрещна с отворени обятия. Отново по някакви незнайни канали и пътеки, на втория ден се оказах с сместен гид, който не просто гид, ами наистина човек уникален, който беше обиколил света преди примерно 15 години с мотор, който ме запозна с, ме представи там и ме запозна с собственика на дилерите на Харлей в Тайланд, който пък изключително много беше впечатлен от моите приключения и истории. И не само ми ремонтираха борко, тъй като щупих едно огледало и един фар в припадане в Индия. Просто го изпуснах в трафика и обикалях в Непал с едно огледалце такова, нали, да търся, да не можах да намеря. Но и ме поканиха специално да им бъда гост на тяхно събитие на остров Пукет, пък аз пък нямах нищо против да се разходя до Пукет. Има усиха. Да. Така че бях също специален гост на събитие в Тайланд, където разказах с няколко думи за моето приключение, за всъщност за моята мисия. Запознах се с мотористи руснаци там и така нататък. Получих безброй подаръци, включително имах шанса да отворя чисто кутията, нали, с чисто нов пристигнал, ей сега, топъл мотор. Получих покана за... Това кара ли те така да трепваш сериозно? Ами, как да кажа, смисъл, няма как това преживяване. Да, вярно е, че те ме накараха да се чувствам като някакъв вид звезда, което аз, нали, не можах да осъзная през цялото време, докато бях там. Защото, нали, каква звезда, като след всяко каране си изливах и така вода от обувките, защото непрекъснато ме валяха тропическите дъждове и не можех да си изсуша панталоните всеки заради влагата. Но едновременно с това за хората, както те самите казваха, ама това, което правиш, е уникално. Това звучи изключително яко, но времето ни много напредна, а ние сме едва в Тайланд. Дай с няколко думи само за Малайзия, да, и за Австралия. Значи Малайзия, ако, както, нали, обичам да казвам, ако, нали, Тайланд ме накара да се чувствам като звезда, то в Малайзия ме направо ме коронясах. И там се чувствах като наистина кралска особа. Буквално имаше битка на границите, кой да ме посрещне, и от някакви хора, които аз пак не казвам, не познавам. Dear ladies and gentlemen, тук имаме, нали... Да, но, нали, по някакъв начин в един момент мрежата буквално буквално и интернет, и мрежата от контакти от една с друга държава работеха изцяло в моя полза. Така че аз имах невероятни приключения в Малайзия. Както, нали, една приятелка казваше, Виолета, ти живееш в някакъв филм. И наистина се чувствах като във филм. И ти до тук каза поне за два филма, в които са те включили. Да, ами там беше... Да, това отделно, нали, смисъл тия... Базикам се, но да. Клипове, които снимахме вече, нали, там и в Тайланд, и в Непал, и в Индия. В Малайзия ми организираха, всъщност правих презентация, подобна на тази, която в момента, нали, се опитвам да разкажа. Беше първото такова събитие, което организираха за мен, и имах възможност да разказвам за тия всички приключения пред малайзийската публика, след което получих за Коледа подарък от тях, мисля, че беше някъде около 12 страници материал, който бяха подготвили на база на моята презентация и приключения в мото списание в Малайзия. Била си на корица на мото списание, доколкото? Ами в Индия, да. А, добре. В Индия, да, пак казвам, Индия продължава да не ме пуска. Защото всъщност интервюто го правих, след като се върнах от Колумбия. Така че това беше доста време, след като бях
приключила с реалното си присъствие в Индия. Така че за Малайзия мога да кажа с няколко думи, че там имах наистина усещането за... Ако, нали, с индийците връзката беше дълбоко емоционална заради всичко това, което направиха за мен в тежък момент, то в Малайзия връзките бяха и продължават да бъдат изключително, как да кажа, ами имаш случай, имаш огромно количество истински приятели. Такива, те са просто супер естествени. Такива, така, които знаеш, че са ти близки и ги чувстваш истински близки на сърцето. Не като хора, на които си им благодарен до живот, а просто хора, които са невероятни. От твоите. Ама, точно така. Нали? Все едно си попаднал на хора от твоята порода. И пак казвам, всичко това се случва по някакви абсолютно естествени начини и пътища. Така, ти тръгваш, че... някой разбира, че жена от България в момента, да, минава границата, mm-hmm, обажда се на познат, той се обажда на други познати, ами, там се, да, организира гитка. Да. Нали, някой решава, че на тебе евентуално ще ти трябва чифт топлито чорапи, да, ходи купува, мъкне. Абсолютно. Смисъл, наистина, колкото и странно да звучи, аз накрая от Малайзия, преди да си тръгна, се наложи да изпратя една чанта с багаж директно за вкъщи, защото не можех, като в момента, в който си опаковах целия багаж, установих част това нещо на ръце, не мога да го нося. Камо ли пък да го метнеш на мотора и да тръгнеш? Е, не, защото аз в Австралия тръгвах... Семуа, only me. Мотора оставаше в Малайзия, трябваше да бъде транспортиран към Чили и аз трябваше да си тръгна. В смисъл, ще се опитам да бъда схематична за Малайзия, само да не хвърлям неща такава въздуха, за да добиеш някаква представа. Освен например, фактът да кажем, че карах с група от порядъка на около 60 полицаи по време на мотори, да, на магистралата. И запознахме се, тъй като, в смисъл, те просто се движиха и беше безкрайно интересно да ги наблюдаваш, защото се движиха в уникален синхрон, изпреварвания, каране, нали, между лентите и всичко останало. И аз просто се възползвах в един момент, нали, се закачих за тях. Насрещахме се на една бензиностанция, като аз естествено, нали, не нахалства, просто спрях, заредих си мотора и си спрях отстрани и си взех някакво кафе. Обаче те ни издържаха и дойдоха при мен. Не са дойде един човек, нали, да ме пита, понеже бяха видели чуждата регистрация, т.е. българска регистрация в Малайзия. Нали, не знам дали са виждали изобщо. И оттам, съответно, аз им набързо, нали, трябваше да им разкажа каква съм, що съм и защо да не съм тука. Но до тук добре. В смисъл, поздравихме се, нали, похвалиха ме, потупаха ме по рамото и се разделихме. Но куриозното е, че се срещнахме няколко дни по-късно. Отново. И беше много смешно, защото аз вече бях се запознала с цяла група от жени на мотори. И те искаха да карат заедно с мен. И организирахме каране в джунглата. И ме заведаха в един комплекс с офроуд писта, с къмпинг, с рекичка и всичко останало. И в един момент идва, влизаме ние с моторите и аз чувам някакви хора, че крещят нещо, викат. Обаче изобщо не обръщам никакво внимание, защото, нали, нормално сега има някакви хора, забавляват се. След малко обаче дойде собственика на място и ми каза, там има едни хора, които те познават. И аз естествено, нали, останах втрещена, как така, дали, какви са тия хора, дето ме познават, аз съм тук от 3D, например. И отивам и виждам, това са полицаите. Но те са без униформи, бяха на обучение по офроуд в комплекса. Но те ме познали, нали, заради... Да, ти, да, очевидно си личиш, че там не си. Да. И тъй като ме видели, викат, ма нашето момиче! И махат се. Да, моите приятелки бяха много доволни, че завързаха близки контакти с мотополицията на Куала-Лумпур. Така че, това е малка щипка. Нали. Отделно, да кажем, че имах персонално личен гид и разходка из, примерно ме водиха да през цялата страна да разглеждам примерно най-големия резерват за слонове, най-хубия плаж. Изобщо, водиха ме на сватба. Да, където бях облечена, както бях така с мотобутушите, кожното яки и всичко останало.
след 10 минути вече приличах на местно с така шал на главата и с една дълга синя роба отгоре. В смисъл, безумни приключения, уникални. И също така се включих в събитие, което беше организирано от Харли Дейвидсън Сингапур, което беше посветено на превенцията на рака на гърдата. И аз се включих без да се замисля изобщо. Отидох да участвам, просто да присъствам, защото исках да се срещна с една друга жена, която беше сред моите вдъхновители. Освен Анита Юсов, която беше първата мюсюлманка, обиколила света сама с мотор, с която прекарахме дори една вечер заедно в една къща, тъй като имахме общи приятели. И другото момиче, с което исках да се срещна, се казва Джовена Хуанг, по-известна като The Wandering Wasp, която пък обиколи от Сингапур до Чехия 44 000 км с Веспа. Веспа? С Веспа. Това са тези парпоредките. Да, това са тези мотори, които обикновено се снимат едни момиченца с къси полички и високи токчета на тях в градовете. Това момиче е карало Хималаите с Веспа. Още една жена, която има дълбоки и неподозирани корени във Враца. Така. Да, имах щастието да се видя с нея. Тя ме покани, разбира се, нали, още преди да се срещнем на гости в тях в Сингапур, но нямаше смисъл да ходя до там. Впоследствие пък благодарение на невероятните жени, с които се запознах там, се озовах като гост специален на събитие в Индонезия. Да, където пак снимахме какво ли не. Запознах се с търговец на оръжие от Турция и с член на парламента на Индонезия. Хора, ако искате да се почувствате някак като да сте смислени на този свят, просто фанете един мотор. И тръгвайте, нали, през Иран, надолу и чак до там. Защото очевидно нещата загрубяват много. Аз все пак да питам, да, как си взе мотор. Точно стигнах до там. Да. И точно, нали, когато бях направила контакт, тъй като имах контакти, нали, с... Естествено, първият ми контакт с Шус в Австралия си бяха моите приятелки от УИМА, от женската организация. Международната, нали, женска организация. Като там, съответно, едната ми приятелка каза веднага, идваш, давам ти мотор, нали, и можеш да караш. Да, обаче тя караше BMW. А аз съм тръгнал да обикалям света с Харли. И някак си, нали, просто и благодарих безкрайно, как че това ми остава като бекъп вариант. В смисъл, резервен вариант, ако случайно не успея. Бях писала на приятелка в Нова Зеландия, която работи, която е също собственик на един от магазините на Харли там, че имам нужда от помощ и съдействие, тъй като няма да мога да си пренеса мотора от Малайзия до Австралия и после до Нова Зеландия и оттам до Южна Америка, защото това ще ми струва колкото още един нов мотор. И ги моля за съдействие, тъй като разстоянието от 6000-7000 км в Австралия е абсолютно нищо на фона на големината на целия континент. Та мобата ми беше, ако е възможно... Тоест на тебе ти предстои да минеш 6000 км в Австралия? Да. Предстоеше ми та. Да. И всъщност очаквах и се надявах на съдействие от страна на местните харлисти и евентуално на някои от магазините, като да поясня. Магазина си е магазин, той, нали, си има собственици. Да. Той си има отделни собственици, примерно в Австралия може да има 50 магазина. Тоест, молбата ми беше от някъде някой, ако може, просто да ми даде един мотор назаем, да ги мина тия километри и да му го върна. Така, впоследствие се оказа обаче, че успях, въпреки, дали, с хиляди усилия, контакти и буквално, както ти ме пита, отиди чука на вратата, почти беше така, защото примерно аз кацам в петък в Австралия, в Мелбърн, в събота се свързвам с един от местните директор на местен чаптър, който, как да го обясним, това е все едно, имаш клуб и той си има началник.
успявам да се свържа, като молбата ми към него е просто да му представи, да ме запознае с местния дилър. Той съответно свършва това в събота, т.е. му изпраща някаква информация. Аз понеделник сутринта отивам в дилъра. Буквално, добър ден, аз съм един той си, унази те. Ама ние сте два и сега нали, научихме за вас. Викам, ами да, благодаря, аз идвам нали, да разкажа и да обясня всъщност каква ми е молбата. Човека много се възторгна, нали, подариха ми тениски, не знам какво си още, извикаха си отдела маркетинг, обаче вика в момента ние нямаме при нас мотор. Вика, ти вика, писали там ми дават име нали, на един човек, който аз му писах имейли, ма той не ми отговаряш. Казвам, да, аз му писах, ама нямам отговор. Като аз изобщо не знам какви са тия хора, на които нали, пиша, защото просто пробвам различни канали. И впоследствие се оказа, че всъщност компанията Harley Davidson си има централа за двата за континента и Нова Зеландия, т.е. за Австралия и Нова Зеландия. И аз си контактувам директно с хората от въпросната централа. Аз това го разбирам вече, като съм там. И в един момент най-накрая човека ми отговаря и казва ми да, нали, дайте подробности за маршрута, пък аз вече му бях писала и обяснявам, че трябва да стигна само от Мелбърн до Бризбейн, което са някакви си там 6000 км. Пикливи 6000 км. Да, нищо работа за Австралия. И това е всичко. И просто ги моля, ако е възможно да ми помогнат, нали, някак, нямам никакви претенции, може да ми дадат някакъв стар мотор, нали, каквото и да е, просто така. И докато те умуват обаче, аз почвам нали, да се чувствам като някакъв мизерник, защото за разлика от всички тия фанфари и килими, които ме чакаха насякъде послани из Малайзия, в един момент в Австралия се оказвам едва ли не нали, съм абсолютно сама, както един приятел ми пише, и сега кой ще чака ти като касиш там? И викаме, кой да ме чака? Никой няма да ме чака, аз не съм малко. И как така никой няма да те посрещне? И викам ми, нормално, аз стивам на нов континент. Да, има там цивилизация, нали смисъл? Да, въпросът е, че цивилизацията, примерно, нали, за мен в случая да кажем, се изразяваше в едно ходене, например, едни, примерно, 3-4 км с 17 кг багаж на гърба пеш. Нали, или, примерно, понеже в Австралия стандарта е много висок. На живота имам преди цените са много скъпо високи. Е, да. Скъпи, да. Чувал съм, че скъпо. Адски скъпо и... Мисъл, има много, много странни неща из Австралия, въпреки че аз имах контакти там, имах познати, приятели, хора, които не познавах, имах такива, с които се познавах лично. Една австралийка, с която се срещнахме в Македония и после поддържахме връзка, докато аз пътувах и тя пътуваше по света. Тъй бях обещала нали, да я видя и да я посетя в тях, като стигна. Други австралийци, с които се срещнахме тук в България, също не бяха поканили на гости. Така че имах предварително някакви контакти. Но въпреки това имаше моменти, в които се чувствах наистина доста така изоставена. Да, да, но това не може навсякъде да те носят на ръце. Не, аз изобщо не съм го и очаквала. Въпросът беше, че нали, имаше, как да кажа, шока беше доста голям. На фона на всичко това, което преживях в Малайзия, след това като отидах в Австралия, някакси се чувствах наистина като изоставена сираче. Но те все пак ти дадаха мотор. Но все пак, въпреки че реално моята приятелка, която трябваше да ми даде BMW, т.е. беше ми... Обещала BMW. Беше ми дала нали, BMW-то си назаем. Ми каза, идвай тук да го взимаш, нали, защото аз седях, нали, чаках от някъде нещо да се случи, което ми струваше съответно пари, а пък аз не се движа. Стоя на едно място, не карам, което нали, в моя случай не мога да си го позволя. Аз трябва да се придвижвам. Та, отидах при нея, за да взема BMW-то от нея. И точно си викахме на здраве с нея и мъже, когато получих имейл, че Харли не накрая са решили, могат да ми предоставят мотор. Само, че трябва да си го взема от Сидни. И аз съответно взех BMW-то. Отидох с него до Сидни. Като това се случва по време на големите пожари, за които нали, толкова много се шумя. Да, точно да. Преди пандемията имаше ни пожари. Аз бях там по време на пожарите.
съответно всички познати местни непрекъснато ме предупреждаваха, казаха ми какви приложения да си изтегля, за да гледам всеки един момент кой път е затворен, защото пожара е нещо, което... Толкова ли беше ужасно? Ами... Аз лично не мога да кажа, че съм била в твърде голяма близост до пожарите. Да, наложи ми се да обикалям, за да избегна затворени пътища заради пожари. Но, примерно, района около Сидни, буквално нали, на снимките, дори които имам от там, се вижда, светлината е различна. Имам предвид, въздуха вече толкова наситен с частици от пожара, че просто през целия ден е едно такова като лека мазна, мъгла. Да. Лека мъгла стои във въздуха. И съответно дишането ти започва да става затруднено. Не можеш да караш примерно с отворена каска, защото просто трудно се диша. Е по-добре да е затворена или използваш филтрите на каската. Е такива нещица. Но в Австралия най-интересното бяха... Аз толкова ентусиазирано очаквах да видя кенгура из природата и така нататък, след което всички ми мести виха. Не бързай, ще ги видиш, няма къде да избягат. А след това се оказа, че всъщност те са най-големия кошмар на всички пътуващи. Защото си щъка там нещо на... Ами те ми обясняваха, че за местните, т.е. за австралийците, кенгурата са по-лоши от плъхове. Защото те казват, въпросът, когато се движиш в Австралия, не е дали ще успееш да избегнеш сблъсъка с кенгуро. Въпросът е кога ще се сблъскаш с кенгуро. Ти удари ли се с кенгуро? Слава богу, не. Бях твърде кратко време там, само 2 седмици. Само тези 6000 км. Да, и само нали, да, около 2 седмици някъде. Така че 3 седмици всъщност. Но не успях, въпреки че няколко пъти имаше ситуации, в които просто ги виждах как стоят подредени отстрани на пъти и само се молех. Моля ти се, стой си там. Не дай да скачеш, защото наистина могат защото да бъде много страшно. Да, да, и то не е малко животно. Не, те са огромни. Аз виждах убити лалабите. Лалаби е малко по-малък вид кенгуру. И въпреки това изглежда внушително. А наистина кенгурата са доста масивни и могат да съборят камион. Какво става за мен, нали, с един мотор? Е, ти имаш опит от Индия, нали, вече един път да, се пребивала. Да, въпросът е, че... Не, смисъл, аз бях свикнала с индийските крави, които са насякъде, но тук кенгурата, проблема е, че са ужасно бързи. И както моите приятели там австралийци казваха, това е най-глупавото животно на света. След кокер шпанела. Защото ми обясняваха, че всъщност... Никога не може да предвидиш какво ще направи, може да стигне до средата на пътя и после да се върне. Вика, никога не питах, като тръгнах да карам в Австралия, в момента в който взех BMW-то от моята приятелка и питах, добре, дайте ми сега инструкции. Какво да правя и какво да не правя. Викам, как да се пазя от животни и от кенгурата най-вече. И казах, ако видиш нали, такова нещо да се задава или вика, усетиш на движение с периферното си зрение, оглеждай се, обаче няма нужда да спираш чак или да правиш такива работи. Просто карай внимателно и в никакъв случай не тръгвай да го заобикаляш. Защото то тръгва. Държиш си твоята си траектория нали, и си наш траект, но не правиш такива разни... Резки движения да. В пространството. Така че, да, всъщност аз успях да се здобия с чисто нов мотор, голям, понеже ми дадаха голям мотор заради багажа. Нали, понеже нямаше как да ми дадат нещо в замяна нормален. Искаха ли? Абсолютно нищо. Дори не направиха стандартно интервю с тебе? Не, направихме интервю, записи и така нататък. Но нали, не беше нищо особено. В смисъл, не искаха нали, някакви чудеса от храма. В смисъл, ти не. Вече през какви неща си минала? Нали? И беше, да, и освен всичко останало, беше с един удар два заека, защото директно ми осигуриха и мотор, който да ме чака в Нова Зеландия. Така че буквално след кацането ми, нали, само няколко часа по-късно, аз вече бях на мотора там и карах. Аз обаче искам да ти предложа да отидем направо в Южна Америка. Защото имаме още 5 минути. Южна Америка... Да ми кажеш, какво най-много те накара да се почувстваш уникално там? Трудностите.
Това, че, както говорихме в предния епизод, има граница, ма няма граница. Ами не, по-скоро това, че в Южна Америка, въпреки че бях била там два пъти преди това, с минимален опит в карането в Южна Америка, на мен много ми харесва. В смисъл, влюбена съм в Аржентина, но най-вече това, което там ме караше да се чувствам уникално, беше това, че всеки ден преодоляваш себе си, преодоляваш различни трудности, като се почне от факта, че започнах пътешествието си с почти нула багаж, след като ми откраднаха целия багаж още преди да тръгна от Сантьяго. И реших да пробвам как се пътува, нали, с един чифт дънки и с една тениска, например. Установих, че може и така, не е толкова трудно. Но оттам нататък пустинята Атакама, през която минавах, а тя продължава, минава през няколко държави. Няколко пъти се изкачвах в Андите и слизах. Примерно качване в рамките на един ден от 1500 на 3800 метра. Това не те ли замайва? Височинната болест. Височинна болест, липсата на кислород, разреден въздух. Ами, не там, как да кажа. В смисъл, да, мисля, че вчера си говорихме точно за височинната болест и за това колко бях смешна, защото си купих хапчета преди да тръгна. Имам хапчета срещу височинна болест и аз си взех от града, в който бях в Перу, преди да тръгна за Мачу Пикчу, всъщност за езерото Титикака, което ми беше първата спирка, което беше на 3800 метра, но преди това аз трябваше да се кача на почти 5000, после да се спусна към 3800. И въпреки хапчето, вечерта като пристигнах и се настаних и се разходих след това, пих чай с кока, чай от кока, пих греяно вино с кока, защото това е най-добрия местен лек срещу височинна болест. Като тук изобщо не става въпрос за кокаин. Да, това си листата, листата да, на растението. И въпреки това, нали, вечерта, като си легнах, започна да ми боли главата и аз лекичко така изпаднах в чуденка. Дали съм успяла да се преборя с височинната болест? Що те тия тук, нали, мога се свикнали, ама ти? Да, нали, хапче, местните лекове и всичко останало. Но накрая си казах вече, толкова ми се спи, че викам, ако ще умирам, докато спя, нищо не мога да направя, спи ми се и просто си заспах. А в Южна Америка някой накара ли те да се почувстваш така уникална? Ти ми каза, че да, е имало хора, които много, са те срещали. Да, имаше. Значи, как да кажа, за мен ти може би забелязваш, че всичко, нали, което по-голямата част от моите преживявания са свързани с преживяванията ми от срещите с хора. Не толкова природата, не толкова... Да, само на едно място, да. Каза за един дворец, който е бил целия в розов камък. Да, в смисъл, не, аз съм видяла много такива неща, но за мен те не са толкова, защото можеш да ги видиш навсякъде, можеш да видиш в интернет снимки, но усещанията, личните преживявания, свързани с хората, са дали за мен най-уникалното от цялото това пътуване. Та, в Южна Америка помощ и приятели срещах отново навсякъде, като се почне от самото Чили и Сантьяго, където пристигнах. След това в Перу, където имах безкрайно много приключения. Дори сега в момента си мисля за червения пожарогасител, който ми подариха за мотора. Аз за първ път виждах такова нещо. Ми го подариха в Пиура, което е последния град преди границата с Еквадор. Да не говорим за невероятните преживелици на Мачу Пикчу и всичко останало, в смисъл и пак уникалните хора, които срещнах там. Безкрайно. Но отново така мълвата върви пред тебе и... Ами да, в смисъл, пак, нали, се случваше. Чухме, че има, и като те видяхме, разпознахме мотора и такива неща. В смисъл, имаше ги отново. На няколко пъти ми се случи и в Еквадор, после в Колумбия. В Еквадор беше много смешно, защото аз мисля, че ти разказах в предварителния ни разговор случката. Бях спряла да пия вода край пътя и някаква кола, която за всяко няколко пъти се изпреварвахме преди това, спря до мене и изкочиха отвътре на някакви хора, дойде един до мен, започна да ми показва телефона си с негови мотори. И аз викам, и чудесно, браво на тебе, аз бях умряла от жега и от прахоляки, тежък трафик и дупки и така нататък.
Тахич не бях нали, в настроение много-много да си приказвам. И следващия момент човека ми показа мои снимки. На същия този телефон, на който ми показваше неговите мотори. И аз започвам вече да давам заето, защото аз съм влязла в Еквадор предния ден, предната вечер. И никого не познавам. Говорила съм си дали с трима души на кръст в хотелчето, в което спах. И примерно с митничарите на границата. Не познавам никого. И се оказа всъщност, че мълвата ме е изпреварила и някаква мрежа от контакти по подобие на индийската съществува и в Южна Америка и че си им запознах се и водих телефонен разговор с президента на една такава организация, която се нарича LAMA, Latin America Motorcycle Association. Като човека ми каза, че ако нали, имам нужда от каквато и да е помощ, мога да му се обадя, да му пиша, защото на всяка държава си имат хора, които са в тяхната мрежа, а това пък е съвсем независимо от Харли контактите, които аз имах. Така че, да, историята се повтаряше. В Колумбия също, нали, пак така един човек спря с кола, докато аз се приготвям да тръгвам. И в един момент спира и вика, ти вика, нали си от България? Нали си, нали вика си от София? И аз викам, да, викам от София. А, вика, ти си вика тази, дето пътува, вика, познаваш ли Нестор Валдес? Аз викам, да, познавам го. А това е въпросният човек, с който също си говорих по телефона. И той е собственика на хотела, който ми прибираше и изваждаше мотора, защото искаше да го напъха в хола си. И Борис спава в хола, нали, на въпросната къща, в която аз нощувах. Това пък е една друга забавна част. Нали, че Борко е спал на какви ли не невероятни места. Включително... Да, тук трябва да направим все пак една оговорка, че да. Ти си взимаш мотора. Ами не, смисъл, те обикновено не... Да, аз си бях да. С Борко в Южна Америка, така че там си се движихме плътно заедно. Всъщност му изневерих, така да се каже, само в Австралия и Нова Зеландия. То беше по финансови причини. Така че, да, Южна Америка пак... Много предизвикателства, много предизвикателства, безкрайно интересно и красиво. Андите са невероятни и различни в различните части на Южна Америка. Аз изпълних своя мечта още от 2012-та, когато за първ път бях в Южна Америка да карам един проход, който тогава само видях. И само го гледах така и си казах, някой ден искам да дойда и да карам тук мотор. И една сега успях. И къде приключи това пътуване? Ами аз успях всъщност да покрия Южна Америка, т.е. да стигна от Чили през Аржентина, Перу, Еквадор и Колумбия. Стигнах до Колумбия и там ме хвана всъщност карантината. Т.е. успях да мина границата буквално 2 или 3 дни преди да затворят. И бях в Кали, когато обявиха всъщност, че границите се затварят. И беше много смешно, защото бях в място, което беше пълно с туристи, чужденци, хостел. И имаше хора от щатите, от Германия, французи, ирландци, нали, всякакви хора. Нали, само аз бях с мотор, но пътешественици много. И беше много интересно как различните хора реагираха. Някои веднага хукнаха да се изнасят. Примерно имаше една германка, която много държеше да стигне до Перу. Нали, така и не успя, защото на другата сутрин се каза, че се е върнали. И не успява да хване самолет да излети. Други, като мен, примерно, нали, решиха да отидат на места, които са им препоръчани. И там се запознах с един... Как да кажем? Молдовски французин. В смисъл, момчето беше родено в Молдова, но дали беше израснал във Франция. И имаше приятел българин, с който се канеха да правят мото пътешествие в Африка. Въобще е пълна лудница. Говорим, че се срещаме в Кали, Колумбия. Да, примерно той, да кажем, нали се изстреля към някакво място, което беше посетил вече. И знаеш, че там ще му хареса. И каза, вика, трябва да стоя някъде затворен с някакви хора, които нали, не понасям, ще отрепя някого. Така че вика, отивам някъде, където знам, че е хубаво. Аз също отидах на такова място. Не знаех дали ще е хубаво, но ми го бяха препоръчали преди това. И бях видяла снимки. И просто ми се обадих и казах така и така, ако дойда, имате ли място за мен? И казаха, добре, дошла си, заповядай. И аз прекарах 2 седмици карантина в Колумбия, в наистина едно райско кътче.
близо до триъгълника на кафето, така наречения, т.е. това е място, където се произвежда едно от най-добрите кафета на света, колумбийското, където има два сезона, топъл и влажен и топъл и сух. Като, нали, под влажен, разбирай, че вали през нощта. Нали, през деня пече. Така че аз по цял ден общо взето се разхождах между палмички, къпех се в басейн и се припичах, докато, нали, тук беше първия локдаун. Да. Но в крайна сметка всяко хубаво нещо си имах своя край. Имам предвид, изтече ми карантината и аз трябваше да взема решение какво правя. И тъй като очевидно, нали, не се очертаваше в скоро време да мога да напусна страната, а полетите рязко започнаха да приключват, да свършват. Да отворя една скоба, че докато, когато започна истерията с затварянето на границите и спирането на самолетите, наистина беше истерия. Аз имах, поддържах връзка с различни пътешественици, които се запознахме по пътя. И мой приятелка от Нова Зеландия ми разказа за случай, че австралийци са платили по 28 000 долара за самолетни билети. Имало е хора, които са ипотекирали къщите, за да могат да си купят самолетни билети и да се преберат в къщи. А ти как се пребра? Така, ами аз последния път, който проверих цената на самолетните билети, евентуални, нали, до Европа и оттам до София, бяха нещо типа на 3500 долара. И аз просто казах, си казах, аз такива пари просто нямам, аз не мога да се прибера вкъщи, ако трябва да платя такива пари. Но в крайна сметка, когато, нали, човек има късмет, нещата се нареждат, защото по някаква линия беше стигнала информация до моето семейство, че има някакви полети евакуационни, организирани от Европейския съюз. Никъде нямаше информация в пространството за това. В смисъл, аз четах по страници, включително на Евросъюза, никъде нищо не пишеше. И затова се обадих на българското посолство в Бразилия, което е единственото посолство всъщност на България, изобщо на континента. Другото е в Мексико, което вече е в другия континент, Северна Америка. И там, за моя огромна изненада, въпреки че аз бях много скептично настроена към цялото нещо, безкрайни благодарности към дамата Магдалена Златева, която буквално за два дни успя да ми организира специални разрешителни, с които да мога да се движа, тъй като беше абсолютно забранено всякакво движение по пътищата. Движаха се само камиони с стоки. Никой друг нямаше право да напуска мястото си на пребиваване, на живеене, къщичката си и така нататък. Пред къмпинга, в който прекарах тия две седмици, имаше изсипани два самосвала пръс, за да се затворят всякакви изходи от, и входове от града, така че да може да се контролира кой влиза и излиза, изобщо дали никой да не влиза и да излиза. Та при тези драконовски карантинни мерки, за които, нали, трудно може да си представим тук у нас. Нали, аз получих специално разрешително да се придвижа на 400 км на гърба на Борко и да стигна Богота, откъдето да хвана самолет, с който евентуално да стигна до Франкфурт и от Франкфурт вече да мога да се прибера. До София. Да. Искам да ти питам нещо последно. Какво... Чуде се, какво може да оставим на хората, които ни слушат и гледат от това твоето пътуване? Онова, което ти е най-силното? Значи, това, което... Съвсем с едно изречение такова най... За мен е есенцията е, че трябва да си смел, да си гониш мечтите, да не се боиш от това, че някакви там неизвестни неща те чакат за тъкъла. Защото страхът е това, което ни пречи да бъдем себе си и да бъдем щастливи понякога. Смелостта и позитивизма, и това да си отворен към хората, да очакваш доброто и да си готов да се справиш с най-лошото, което може да се случи. Това е, което на мен ми даде това пътуване. Много ти благодарим. Наистина много. Аз... Значи, хора, представете си, това е сигурно, деца вика, 20% от това, което можеше да чуем, защото със сигурност е имало много, особено в Латинска Америка, но просто нямаме как да продължим да записваме, защото трябва да режем, пък то като почнем да режем, те ще отпаднат. Всъщност, какъв е смисъл да режем
при положение, че пак махаме. Така че много ти благодарим, много ти благодарим за всичко. Остани такава каквато си и давай пример на други хора. Не говоря за жени, защото на страшно много хора им липсва идеята да просто направят първа крачка и да започнат да правят някакви неща. Вие останете с нас до следващия четвъртък. Харесайте ни, лайквайте ни, разпространявайте ни, въобще правете каквото искате с съдържанието, което ви предоставяме. Ако ви харесва, напишете някакво ревю в платформата, в която го слушате, защото това ни носи точки, хора, просто е важно. И освен това, можете да натиснете и Patreon бутона, можете пък да препратите този епизод, някакви други хора да го чуят. Въобще, помогнете ни да стигнем до повече от вас. По този начин ние ще правим повече за вас. Довиждане, дочуване и до следващия четвъртък, когато ще видим точно какво ще правим, но там май ще си говорим за опера. Чао! 5 стотинки. Сина и Сашо.